господин Михаил Миков, представител на Коалиция за България, ще направи своя отчет за работата си в 41-то народно събрание. Давам думата на господин Миков. Благодаря на БТА, че създаде такива възможности тия пресконференции да стават достъпни в цял свят. Това дава възможност много хора, които се интересуват по-пряко да се включват, включително да следят изцяло пресконференции. Приключва мандата на това народно събрание. Той приключва преждевременно. Изборите, както заяви президента, се очаква да бъдат на 12 май. Тази седмица ще бъде разпуснато Народното събрание. Опитал съм се в максимално сбит порядък да представя пред вас, а това ще стигне и до основните партийни организации, и до общинските съвети, и до конференциите, почет за дейността. Това Народно събрание участвах в Комисията по правни въпроси и в Комисията по вътрешна сигурност и обществен ред. Член съм също така на подкомисията за контрол върху използването на специалните разузнавателни средства, най-общо казано, иначе заглавието е много дълго с позоваване на закон. Също така съм участвал в една временна анкетна парламентарна комисия за проучване на факти и обстоятелства, свързани с действия на длъжностни лица от органи на изпълнителната власт по отношение на българското гражданство и помилванията. Бил съм и председател на подкомисията за контрол върху специалните разузнавателни средства. Какви по-основни законопроекти съм внасял в Народното събрание? Две поправки в закона за местните данъци и такси с идеята за подкрепа на социално затруднените родители. Освобождаване от такси за детска градина или заплащане на половината от нейния размер за деца в неравностойно положение и за подпомагане на социализация на деца, чието родители са в затруднено финансово положение. Също така съм предлагал промени в закона за бюджета на Националната здравноосигурителна каса, посока коригиране на недостига на средства за финансиране на болничната помощ. Две промени в Кодекса за социално осигуряване. От една страна провокиране и целящи прекратяване на практиката във връзка с указания на НАП, съвместящи две качества в търговско дружество да се осигуряват задължително и на двете основания. От друга страна, увеличаване на размера за добавка за починалия съпруг и така наречените вдовишки пенсии. Мисля си, че имаше един такъв следизборен ангажимент на правителството, който не беше изпълнен и тази поправка също беше отхвърлена в пленарна зала. По отношение на Кодекса на труда, реално ползване на платения годишен отпуск за 2010-та, а в закона за данъците върху доходите на физическите лица, необлагаемост на получаването от тютюно и земеделски производители и субсидии и помощи. Защото в един момент, чрез трик в данъчното законодателство, те влезаха като облагаеми средства. В крайна сметка смисъла на субсидията е не част от нея да се връща в държавния бюджет, а да подпомага развитието на земеделското производство. Наказателният кодекс за разширяване на приложното поле на конфискацията, защото продължавам да смятам, че има достатъчно механизми в нашето право, които дават възможност за една по-голяма ефикасност на отнемането на имущество, придобито във връзка с престъпление. И там активната роля на прокуратурата би могла да се засили, а включително се предвидят и да се разшири кръга, за които се предвижда наказанието конфискация. Без тогава, когато има влязла сила присъда, без да се минава през дългата процедура на оценяване на разлика между доходи и придобито имущество. И
разпоредби в закона, тази практика за сега не се прилага. Промени в наказателно-процесуалния кодекс, свързани с така наречения вечен обвиняем. Смятам, че това беше едно добро решение, оценено включително в парламентарната асамблея на Съвета на Европа. И отмяната му и в перспектива ще води до злоупотреба с наказателното производство. Знаете, че има висящи дела от началото на мандата, гръмки, медийно озвучени, които още не са стигнали до съд. Т.е. за леки престъпления след една година, за тежки престъпления след две години, да възстановим правото на обвиняемия сам да поиска делото му да се гледа в съд. Защото в момента, знаете, че такива състояния на висящност могат да продължават с години, няма никакво ограничение. Промени в закона за специалните разузнавателни средства, в изборния кодекс. Всички те са изброени в приложението към тази справка. Един е изводът, че мнозинството, формирано от ГЕРБ и в началото на 41-я парламент, от десницата, синя коалиция, РЗС, тези, които подкрепяха правителството, а по-късно от ГЕРБ и независими народни представители, категорично отхвърляше всякакви законодателни предложения, внасени от опозицията. Това във висока степен обезмисли след първата, втората година правото на законодателна инициатива. Аз изпомням Народното събрание, когато СДС беше на власт, когато НДСВ беше на власт, когато се приемаха законодателни предложения от опозицията. Включително в периода 97-2001, 2001-2005, тогава ми беше прият поправката на наказателния кодекс, която се въведаха компютърните престъпления. Тук стената беше, бетонната стена на мнозинството беше непробиваема за всякакви законодателни инициативи. Във втората част от мандата повече съм наблегнал на парламентарния контрол. И в справката е отразено, че съм задал 132 актуални въпроса и питания. Голяма част от тях е отговорено. Разбира се, има и такива, които ще останат в архивите на това Народно събрание. Горе-долу половината от въпросите, които съм задавал, са пряко свързани с Видинска област. Като искам да припомня само някои от темите. Значи по-скоро 132 въпроса и 9 питания. Общественото пространство. Още през 2010-2011 година имаше ясни индикации за процесите, които протичат в Европа по отношение на нашето членство в Шенген. И тогава съм развивал и в парламентарни въпроси питания тази тема за необходимостта от дипломатически действия за осигуряване на членството на България в Шенгенското пространство. Виждате от последните дни какво се случи. Не само, че не намаля съпротивата от Холандия, но и страни официално се включиха срещу пълноправното членство на България в Шенген. И много смешно звучат такъв тип изявления, ако не беше паднало правителството, щяхме да влезем в Шенген, или пък прословутото изявление на шефа на митниците, че Шенген не ни трябва. Шенген бил пречил на борбата с контрабандата, което е пълен абсурд. Против Шенген е състояние на сигурност в единното европейско пространство и тогава възможностите за международно проследяване, за действия вътре в страните, включени в това пространство, са много по-високи. Въпросите, които съм задавал за Видинска област, са свързани с състоянието на здравеопазването. Още януари 2010 имаше министър Нанев, закриване на болнични заведения в област Видин, реформата здравеопазването, резерва на здравната каса, което по-късно знаете, че така наречения голям резерв беше одържавен.
или пък по отношение на пътищата. След някои от въпросите се следвали и действия, какъвто е въпросът, примерно пътя Макреш Цар Шишманово, Щупения мост и другия въпрос свързан с войница Бяла Рада в участъка, срутването. Задавал съм въпроси относно състоянието в нов път, специално за наводнението там. Въпроси, които предизвикаха малко усмивка, но имаше период, в който 2 години подред държавата не предприемаше не своевременни действия по отношение на борбата с комарите. Спомняте си, мисля, че миналата година обществените поръчки бяха проведени далеч след като е приключил смисъл от обработка срещу комари. Други въпроси са свързани с закриване на структури на държавната администрация и на изнесени структури на държавна издръжка в Видинска област. И тук влизат и редуцирането на Видинската филхармония, на състави превръщането в симфонията, и закриването на Видинската митница и прехвърлянето в Лом, по отношение на напоителни системи. Всъщност около напоителни системи има един въпрос, който съм задал, но едва ли ще се стигне до неговия отговор. Какви средства през миналата година след закриването на клона на напоителни системи във Видин са предвидени, са изразходвани миналата година от напоителни системи за поддържане на дигите на река Дунав? Защото тук във Видинска област това е един от големите въпроси. И разбира се, въпрос, който поставят в Грамада специално. 2-3 години подред не се осигурява водоползване. Водоползване от напоителни системи. На този въпрос не е отговорен и не знам дали ще сколаса министъра да отговори, защото тази седмица ще приключи работата на парламента. По отношение на пътищата, сигурно неотговорено ще остане на въпроса до кога ще продължи, кой извършва ремонта специално в участъка на село Смирненски. Защото в момента и пътя през Димово заради ремонти в града, и пътя другия, свързваш Видин с София, в участъка на село Смирненски, всички пътувате и знаете в какво състояние са. По отношение на изборните права съм задавал въпроси във връзка с избирателните списъци. Така и не получих никакъв ясен и убедителен отговор. Знаете референдума в какви условия беше проведен. И този въпрос продължава да бъде актуален и във връзка с предстоящите избори. Въпрос към Нона Караджова от последния парламентарен контрол, свързан с рязкото увеличение на екотаксите за автомобили. Близо 4 пъти и формирането на по същество монопол от страна на екологичното министерство в тази област. Няма за Дунав мост. Съм задавал въпроси. Искам да посоча, че така и не беше реализиран ангажимента по член 4 от споразумението за изграждане комбиниран железопътен и пътен мост Видин Калафат за отстраняване на тесните места в съответните територии на България и Румъния. И за това продължава да бъде основен приоритет в следващ период изграждането на участъка Димово-Ружинци. По всяка вероятност гледах тия дни платформите ни, предизборните ни платформи от 2005 година. Има доста неща изпълнени от тях, но така и не успяхме да реализираме пътя Димово-Ружинци. През тези 4 години също нищо не беше направено по този въпрос. Не говоря за железопътната линия, където се очертават поради изключително
скъпото финансиране, преработване на проекта, поне това заяви министъра в парламентарен контрол. Остава да се направи и Саваш Ново Корито. Там нещата са по-лесни, проектът е по-ефтин. Въпрос е само политическа воля той да стане. Спомням си, че по време на нашия мандат няколко месеца беше обявена процедурата, тя беше прекратена с идването на правителството на Бойко Борисов. Но така или иначе това ще трябва да се случи. Един друг въпрос, който е извън парламентарния контрол, който не съм поставил, но ще трябва следващ период също да се работи по него, е връзката България-Сърбия в участъка на Неготин. От сръбска страна този проект е включен в техния регионален план за развитие. Но когато през 2009-2010 година са проведени срещи тук с наши ръководители, е казано, че този проект не е интересен за Видинска област. Това отново ще се извади и ще се сложи на място. Друга дейност. Изказванията на Народното събрание са над 38 часа. Декларации от името на парламентарната група са 17. Основната част от тях са свързани с неизпълнение на антикризисните мерки на правителството, ниският праг на социална защита, нарушаване и погазване на законността и правовия ред в страната, нарушения при подготовката и провеждането на изборите, необходимост от анкетни комисии и други. Общия брой изказвания в пленарна зала всъщност е 38 часа и 20 минути, като около 560 са изказванията по различни законопроекти, като само 9-та и 10-та сесия, те са 160 с обща продължителност на 8 часа. Участвал съм в 29 пресконференции и брифинги пред медиите в Народното събрание. Между тях увеличаването на възрастта за пенсиониране, срещу опитите за отнемане на полагаемите отпуски за 2010-та. Всъщност другата част е свързана с искания до Конституционния съд. И един от тия въпроси, специално за отпуските, успяхме да постигнем резултат в Конституционния съд, така че да не се отнема правото, неползваното право на платен годишен отпуск. И Конституционния съд отмени този текст в закона. Неглижирането на върховенството на закона и независимостта на съдебната власт. Срещу натиска върху Централната избирателна комисия от страна на правителството за мораториума върху строителството на земи по Черноморското крайбрежие. Беше ви представена и една справка, тя е само от февруари 2010 година, от тогава в нашия прес-център се води някаква статистика за участие в медиите. То от тогава, от февруари 2010 до март тази година имам около 220 участия в национални медии. Те са пред вас. Не го приемайте, но вие знаете, не съм отбелязал участията си в местни медии. Но вие самите сте свидетели на това, не сме водили някаква нарочна статистика. Чрез приемни срещи с граждани. Стотици са тези приемни срещи с граждани. Голяма част всъщност от актуалните въпроси са поставени от граждани в тези срещи. Последният случай беше за грамада за напояването, как втора година, които отказват да предоставят вода за напояване в грамада. И пък въпросите свързани с състоянието на Видинската болница, въпросите свързани с социално-осигурителните прагове и заплатите на медицинския персонал в Видинската болница и дори въпросите с комарите, наводненията в Брегово и мерките, които правителството обеща да предприеме, разораването на земите в Дунавци,
едри земеползватели, въпроса за раздадените бели петна в Видинска област, само да ви кажа една скоба, 830 000 декара са раздадени като бели петна в Видинска област. Голяма част от тези земи са обработвани от собствениците, което е част пък от онази, от онази дискусия законодателна, свързана с закона за земеделските земи, където се вкара текст, ако не си заявил, че обработваш земята, се предоставя на друг. Това нещо трябва да бъде променено. Тук съм се спрял в този отчет само на парламентарната законодателна дейност. Не съм включил партийната работа, участията в конференции, участията в общински съвети, участията в събрания на основните партийни организации, участията в различни инициативи на общинските партийни организации, клубове в областта. Не съм включил, разбира се, и пресконференциите в други области от страната. Накратко, това са нещата, които представям най-напред пред вас, а те от тук, следващата седмица, следващите дни буквално, ще стигнат до общинските партийни съвети, до конференциите, защото част от партийната процедура, заложена в устава на Българската социалистическа партия, е отчет за дейността. Отчет, в който избираните на различни позиции, това число и за народни представители, застават пред тези, които са ги издигнали и правят отчет за свършеното. Тук пред вас ще представя и един сайт, който отразява част, по-скоро част от дейността, който и с много снимков материал отразява какво е вършен. Бил съм член на парламентарните групи за приятелство с Китай, заместник-председател в този мандат, със Сърбия също така, с Русия. Едни от най-активните и най-големите парламентарни групи в българския парламент. Пътуванията ми зад граница по линия на Народното събрание са посещения в Съединените американски щати, в Сърбия на един организиран от сръбския парламент семинар за правните комисии, по линия на Българската социалистическа партия съм бил в Китай, в различни формати на партията на европейските социалисти, включително и в два конвента на партията в Брюксел. Сигурно има много неща, които пропускам, но може би е добре и вие да зададете въпроси или пък да коментираме част от това, което излагам пред вас. Благодаря ви.